Уважаеми сапари, кой в този момент искам да поканя младоженците и техните колове, техните свидетели. Моля всички вас да станете на брега и с пълни аплодисменти да посрещнем малко семейство и коровете. Хайде да! Сега да се каже, господин и госпожа Сишови, смело напред, това е вашето слагано платно. То символизира вашата семейна пътека от тук на свете. Смело напред, нагазете я. Гръбнете живота. Още по-напред, може ли? Още една крачка. О, колко сте послушни. Добре дошли, скъпи младоженци. Добре дошли и вие, уважаеми кумове. Моля, пристъпете и вие на сладеното платно. Скъпи младоженци, в обредната зала, на дълго и на широко са ви казвали вашите съпружески задължения. Обясняваха ви, нали? Кой, какво, защо, как трябва да бъде. Кумовете, ако искат, нека да минат отстрани. Това е вашата опора. Как, сега как се подели? Кума, младоженец, бунка, кум. Скъпи младоженци, уважаеми кумове, няма да бъда словохотлив. Искам просто с няколко думи от името на тук събралите се ваши много близки приятели и разбира се вашите роднини, да ви пожелая много щастие, много любов, много късмет, един просперитет, за който ще се грижат, разбира се, вашите родители и за който ще ви помагат кумовете, защото те са не само ваши свидетели, те ще са вашата опора за всяко нещо. И в добро, и в зло. Скъпи приятели, уважаеми сватбари, българската сватба трябва да следва българските традиции. Тъщата и свекървата вече са семейство. Те са си подали ръка, вече дори се обичат. Още веднъж аплодисменти! Това са ни родински целувки вече. Искам да помоля тъщата да хване питката. Това е символ за здраве, за едно здраво и щастливо семейство. Нека то да бъде със здраво и силно поколение, да радва бабите, дядовците, мама и тате, разбира се, и всички, които ще им помагат в отглеждането на децата. Бабите казаха, ние ще помагаме най-много. В седмицата 6 дена. Верно ли е? Супер, Ванка, браво. Свекървата трябва да ви захрани с сол и мед. Това са вкусовете, скъпи младоженци, на живота, защото в живота има и сладки, и солени моменти. Няма как да оцените сладките, ако не усетите и вкуса на солените. Само сол на младоженците, реда, свекървата си знае. Я да видим сега. Маминка, о, една мама. А, той не спира да се лъже. Вече колко часа? Аплодисменти за свекървата! А, Вълка, много лесно се лъжеш ме. Анджи, беги от там. Анджи, беги от там. Нищо. Мами, кареши. От тук. И сега мед на кумовете и на младоженците, разбира се. Трябва да си взема очилата, от тук нищо не виждам. Голямо хранене, голямо нещо. Куме, я дигни питката, отдолу няма ли някаква пържова, мога ли такова отношение? По-късно, по-късно. Толкова тича не викаш цял ден. Скъпи младоженци, нека така, както сладкият вкус във вашата уста заличи соления, нека така сладките моменти, нека те заличават солените. По традиция,
тоста с шампанското. Колеги, хората казват, където... Това с тапата, където отиде тапата, там е следващата сватба. Тапата някак си остана в този, който отвори шампанското. Аплодисменти за колегата! Браво е, моето момче! Мета я бързо, защото 3, 4, 5... Скъпи младоженци, уважаеми кумове, това е кумовата на Здравица. Дигнете чашите горе, чукнете се, да се чуе силен звън. За здраве, за щастие, за дълголетие! Аплодисменти! Да са живи и здрави младоженците! Абе, куме, любопитни хора питат, шампанското вкус има ли? Горчива вкуса на шампанското! Горчива! Горчива! Няма да ви карам да чупите чашите, така или иначе в това семейство всичко ще върви като по вода. И за да е така, искам да помоля булката. Това менче не е сложено случайно. То е с вода. Вътре има два цвята, бял и червен. Много пъти са ме питали и кое е за момиче, и кое е за момче. Еми, булката каква е, бяла? Червена булка до сега не съм виждал. Значи, който цвят е пръв, това ще бъде и първото дете. Така повелява традицията, нали така? Може ли булката да тегне един хубав силен шут на мечето? И? Какво се реши? Какво? Излете! Мале! Честито, дай Боже, близнаци! Да не излизаме, мисля, че въобще няма никакво значение. Скъпи младоженци, уважаеми кумове, моля да минете и да нагазите водата, преди да отидете на вашата празнична маса. Сега, скъпи сватбари, искам да ви помоля за силни, за бурни аплодисменти, за моето семейство, за техните кумове, добре дошли, скъпо семейство. Това беше най-официалната част по срещането. От тук нататък, мисля, че купона ще бъде на 6, аз ще се раздам. Всичко друго зависи от вас, скъпи сватбари. Смело напред, уважаеми младоженци, смело напред, кумове! Thank you.